древен и вечен, гостоприемен и зареждащ. Този град е Пловдив, най-старият жив град в Европа и един от най-старите в света. Пловдив е нашарен със следи от многолики култури. Някои неизбежно попадат в първия план на погледа, други са в по-потайните ъгли на ландшафта. Тук всеки може да открие част от своята история. Толкова много пътища се преплитат на територията му, че който и да я прекоси за малко или за повече, неминуемо ще открие белег, свързан с собственото си минало или настояще. На този хълм, наречен Небет тепе, има артефакти и от двата типа. Тук са разчетени едни от най-ранните поселения, но всъщност на това неголямо пространство са наслоени свидетелства за почти всички епохи, маркирали развитието на града. Хълмовете са един от най-популярните символи на Пловдив. Днес те са 6. 3 от тях са слети в едно тяло с най-висока точка – Небет тепе. Те са сърцето на селището векове наред. Днес там е културният резерват Старинен Пловдив, колоритно хранилище на самобитен дух и живо наследство. Толкова живо, че можем свободно да прекосяваме места и времена, без никакви усилия. Можем първо да се пренесем в времето на траките, забележителна общност от племена, формирали и няколко държавни структури през вековете. Някои учени предполагат, че тук е бил центърът на една от тях – Одрийското царство. През 342 година преди Христа Филип II Македонски, един от най-знаменитите владетели на античността, завзема града и го нарича на себе си – Филипопол. Това е най-популярното име на града в цялата му писмена история. С това име той става известен като център на провинция Тракия в Римската империя. С него преживява възходи и падения 9 века в променливите предели на Византия. Модифицирано в Филибе, името остава и в 5-те столетия на османския период. В края на този период, през 19 век, се налага и днешното име на Пловдив, вероятно производно от Пълдин, както е назоваван в някои старинни извори. Всички тези времеви настилки са обгърнали това чародейно място, наречено Старинен Пловдив. Тук живее нов живот и най-внушителният и знаменит монумент в града – античният театър, построен в края на първи век. Освен арена за театрални представления и за гладиаторски борби, театърът е бил важна административна сграда. Откритите надписи свидетелстват, че в театъра заседавало Тракийското провинциално събрание, в което участвали представители на всички градове в римската провинция Тракия. Събранието вземало решения, които касаели цялата провинция и имало право да контактува директно с римския император. Кавеята включва 28 концентрични реда седалки, разделени от междинна пътека на 2 ранга. Изградена е и ложа за императора и почетните лица. По седалките на театъра са запазени надписи с имената на 10-те филипополски фили. Градът бил разделен на фили, които носили имената на божества – Орфеида, Артемизиада, Хераклеида, Филипеида. Това доказва, че всяка фила имала запазен сектор в театъра. Поредица антични и средновековни останки описват едни от най-интересните периоди на Пловдив. Запазените градежи показват как в своите по-спокойни времена градът се е простирал в равнинната си част и сърцето на обществения живот е бил на мястото на днешния градски център. В по-смутни епохи обаче животът се съсредоточавал в укрепеното Трихълмие. Този факт се е отразил пагубно на съдбата на забележителните раннохристиянски храмове, епископската базилика и малката базилика, разположени извън укрепената зона. Макар че запустението им води до почти пълното им разрушаване, днес останките на двете базилики са добре реставрирани и експонирани, а възхитителните им мозаични подове са сред световните образци на мозаичното изкуство.
Епископската базилика е построена върху по-стара сграда, вероятно също с култов характер. Запазени са два основни пласта мозайки, представени днес на двете нива на музейната сграда. По-ранният пласт е изящно съчетание на повтарящи се орнаменти. По-новият удивлява с изкусните изображения на десетки птици в солови състояния или в взаимоотношения едни с други. Всички са живо и майсторски изобразени реални видове, повечето екзотични за днешната местна фауна. Представители на фауната има и в изображенията в малката базилика. Те са символно свързани с християнската вяра. Еленът, например, олицетворява душата на християнина. Гълъбът – Светия Дух. Запазените християнски храмове от по-ново време вече свързваме с края на османския период през 19 век, време на консолидация на българската народност и възраждането на духа и самосъзнанието на българите. Периодът на възраждането е нагледно изявен и в частните домове на замогнали се пловдивчани. С отличителна симетрична архитектура и луксозен интериор, те представят висок стандарт и вкус и видимо увлечение към начина на живот на развития европейски Запад. Една от най-достолепните и като мащаб, и като възраст, и като красота е Куюмджиевата къща. На времето е наричали царската къща. Търговецът Аргир Куюмджиоглу заръчал на прочут строител да му изгради дом като царски палат. Майсторът изпълнил заръката, направил обширни стаи и още по-обширни салони на двата етажа, а трикрилната фасада извил в изящни овали. Днес този архитектурен шедьовър приютява Пловдивския етнографски музей. Стремежът към европейската естетика е видим и в един типичен орнамент в пловдивските къщи – нишите, наречени алафранги, от алафранка, т.е. по френски маниер. Едни от най-красивите са в къща Хиндлиян, още един образец на възрожденската архитектура, съхранен и възстановен в изконния си вид. Повечето от тези изящни и внушителни знаци на миналото имат не само музейна стойност, те са важни за съвременната градска култура. Античният театър е сцена за мащабни представления, концерти и тържества. Днес всеки може да се любува на сценични изкуства в почти същата атмосфера, както преди 2000 години. Наслагването на толкова пластова история сякаш не позволява на времето да лети с привичната задъхана инерция на днешния живот. Тук даже делниците не са еднообразен цикъл от задачи и препускане. Хората в Пловдив се славят с артистично отношение към всичко. Едно от любимите места за целта е квартал Капана, назован така заради лабиринта от улички, в които новият посетител може да се залута. Но така ще усети повече от прелестта на своеобразната архитектура и обаятелния дух на мястото. Възникнал като търговско-занаятчийски квартал, днес Капана е обновен и привлича с многобройните си фестивали, празници, изложби и концерти. Занаятчии и техните работилници, галерии и арт-магазинчета, предлагащи ръчно изработени произведения или антики, обитават улиците на Капана и допълват очарованието му. В уютни заведения за хранене могат да се открият разнообразни вкусове, от своеобразието на околните региони до екзотиката на най-отдалечени кътчета на планетата. Минало и днешно, местно и космополитно. Категории, които в Пловдив са в симбиоза. Така е и на главната улица. Със своите 1750 метра тя е най-дългата пешеходна зона в Европа.
На нея може да се отдадете на шопинг или на кулинарни преживявания. И също да преминете през коридор на времето, ограден от многолики или направо еклектични редици от красиви сгради – класицизъм, барок, рококо, сецесион, модернизъм и с няколко безценни отбивки към античността. Най-забележителните – античният форум и римският стадион. За тези, които обичат да преодоляват разстояния, зоните за спорт в Пловдив също са забележителни. Гребната база е най-голямата на Балканите и е предназначена не само за професионални гребни спортове, а и за любителско бягане, каране на велосипед. Разбира се, всеки спортуващ се нуждае и от отдих. Всеки неспортуващ също. Помислено е за всички. Въобще Пловдив носи една особена слава на място за бавно живеене. Днес градът често е назоваван културна столица на България. През 2019 година бе и първият български град домакин на най-голямата европейска културна програма – Европейска столица на културата. Днес е несъмнено един от най-привлекателните европейски градове със своите исторически и съвременни културни достижения, с възможностите за бизнес, забавление и градски лайфстайл. Всичко с подчертан артистичен привкус. Пловдив – място за сближаване, място хармония за всички сетива, място, което може да се обгледа от най-разнообразни ъгли, от високо, водоравно, на бързи или на бавни обороти. Място, което може да настрои с особено въодушевление и делника, и празника. Пловдив е мястото, до което всеки пътешественик трябва да се докосне, за да запълни пъзела с незабравими кътчета в сърцето си.